Боже мой, обичах ягодовия конфитюр и тъмната сладост на женското тяло. Обичах и водката с лед, херингата в зехтин, уханието на карамфил и канела. Какъв ти пророк от мене? Би ли могъл духът да осени такъв като мен? Толкова други бяха избрани с основание, защото са достоверни. А на мен кой би повярвал? Та нали виждаха как се нахвърлям на ястията, изпразвам чашката и лакомо гледам шията на келнерката. С дефект и при това осъзнат, жаден за величие, способен да го разпознае, където го срещне. А въпреки това с не до край бистър поглед. Знаех какво остава за потребните като мен. Празникът на кратки надежди, съборът на горделивци, турнират на гърбавите, литературата.